Ресвератролът. Знаеш ли, че ресвератролът е една от най-изследваните молекули за дълголетие и младост? Обаче в същото време е една от най-неработещите, когато е направен грешно. Това е много интересна тема. Останете и ще научите безценна информация. Какво имам в предвид? Хората пият по 500, по 1000 мг, а ефектът е почти нулев. Но днес ще ви разкажа защо. Ще ви покажа как изглежда истинският работещ реално ресвератрол. Но, първо, защо ресвератролът си стана легенда? Но тук имаме и проблем. Ресвератролът стана известен покрай така нареченият френски парадокс. Тоест, французите ядат мазни храни, пият червено вино и въпреки това имат по-ниска сърдечно-съдова смъртност. Какво се оказва? В червеното вино има ресвератрол. Полифенол е това, който какво прави? Активира сиртоините, това са ензими на дълголетието. Какво прави още? Включва клетъчните ензими за ремонт и защита и потиска хроничното възпаление. Освен това, подобрява работата на митохондриите. И много важно, защитава сърце, съдове, мозък. И още нещо интересно. Дори изследванията на Дейвид Синклер какво показват? Ресвератролът имитира ефекта на калорийното ограничение, без гладуване. Това е много интересно. Синклер доказва, че ресвератролът активира един специален ключов сиртоин, който е свързан с ДНК ремонта, с митохондриалната функция, забавяне на клетъчното стареене и имитира калорийното ограничение, но без гладуване. Тоест, клетката влиза в режим оцеляване и оптимизация, но без да се налага да гладуваме. Намалява възпалителните сигнали, които ускоряват старението, подобрява клетъчната устойчивост на стрес. Това е много интересно, което изследва той. С други думи, ресвератролът не точно те подмладява директно, а активира собствените ти механизми за подмладяване. Но ето е голямата подробност, която Синклер сам подчертава в свои лекции и интервюта. Той казва ясно: ресвератролът работи в лабораторни условия. Предизвикателството е да го накараме да работи ефективно в човешкото тяло. Но каква е причината? Защо не се усвоява? Да, изключително ниска бионаличност имаме на ресвератрола. Именно за това в по-късните си анализи Синклер започва да говори за форми на ресвератрол, а не толкова на дози. Не количеството, а качеството. Също Синклер говори за комбинации, а не за самостоятелни молекули. Говори за среда, в която ресвератролът реално действа. Но ето е и най-интересната част, това, което най-много исках да ви разкажа. Защо повечето ресвератроли не работят? И тук идва една леко неудобна част, обаче тя много рядко се казва. Ресвератролът почти не се усвоява. Да, ще повторя, почти не се усвоява. Защо? Той се разгражда изключително бързо, преминава много трудно през червата, метаболизира се още преди да стигне до тъканите. Така реалността изглежда жестока, т.е. може да изпиеш и 1000 мг и в клетките ти да стигне почти нищо. Затова огромните дози на етикетите са по-скоро маркетинг. Екстракт от грозде е различно от активен ресвератрол. Повечето продукти съдържат едва 20-30% реално активно вещество, а трансформата е още по-малка. Наблягам, трансресвератролът е активната форма. И това е причината хората да казват: пих ресвератрол, но нищо не усетих. И най-важното, какво означава истински работещ ресвератрол? Истината е по-простичка, обаче не е удобна за маркетинга. Защо? Ресвератролът сам почти не работи. Ресвератрол обаче в правилна комбинация матрица работи ли? Да.
И тук сега идва една фундаментална разлика. Ето го, това, което създадохме. Resvera Matrix е продукта. Ето му е и кутийката. Resvera Matrix. Сега, значи този продукт с толкова желание съм го подходила, че не знам дали ще ми повярвате. Просто ми е слабо с ресвератрола. Сега, Resvera Matrix не е някакъв си просто един ресвератрол, поредния. Защо? Resvera Matrix не е съставка. Това е система. Ето е системата тук. Всяка молекула вътре има конкретна роля. Една пази, друга забавя разграждането, трета подобрява транспорта, четвърта отваря пътя към тъканите, пета създава правилната антиоксидантна среда. За това го наричаме матрица, а не просто ресвератрол. Продуктът се нарича Resvera Matrix, не е случайно. Как реално работи тази матрица? Сега, първо, тук сме добавили много ключови съставки. Едната е пиперин. Защо пиперин? Той е ключът към усвояването. Пиперинът блокира ензимите, които на практика убиват ресвератрола. Без него молекулата си тръгва, ама преди да е подействала. Другата съставка, която вложихме, е кверцетин. Това е стабилизаторът, забавя метаболизма и усилва противовъзпалителния ефект. Ресвератрол плюс кверцетин е синергия, а не просто случайна комбинация сбор от съставки. Следващата хитрост е рутинът. Т.е. това е пътят към тъканите. Рутинът укрепва капилярите и микроциркулацията. Защото какъв е смисълът, ако активната молекула не достигне до клетките? Следващия ключ са гроздовите семки. Мощна защита на съдове, мозък, кожа. Да. Те поддържат еластичността и пропускливостта, буквално отварят вратите за ресвератрола. Всичко това, което ви описвам, е част от цялата матрица ресвератрол. Разбира се, главната съставка е трансресвератролът, но ние работим с чист трансресвератрол и ще ви кажа и за него и къде може да бъдете излъгани. Следващата съставка е червеното вино на прах. И не, това не е за романтика и не, тук няма алкохол. Той служи за полифенолна среда, в която ресвератрола работи оптимално. Сега, когато започвахме да градим тази формула, ето какво каза нашия главен химик, който сътвори тази невероятна комбинация, защото аз много настоявах да направим най-добрия ресвератрол. Той каза така: Роси, това ще бъде една от малкото формули по рода си. Матрица, която ще съдържа лиофилизирано червено вино, и това е един разкошен прак с вкус на червено вино без алкохол, с всички свойства на червеното вино. Така че ще добавим този екстракт от червено вино и по този начин полифенолите и полизахаридите да са концентрирани. Към това ще добавим истински чист трансресвератрол и още няколко ключови съставки, за които споделих преди малко, и сме готови. И това ще бъде антиоксидантна бомба, която поддържа съдовата мрежа и запазва здравето на сърцето. Роси, това ще е много, много добро и здравословно. Много бях щастлива от това. И нещо пикантно да ви кажа тук. Една капсула от този продукт приблизително съответства на активните съставки на 5 бутилки вино, но без вредата и без алкохола. 5 бутилки вино, само добрия ефект от виното в една капсула. Но какво да кажем за количество срещу логика? Много брандове пишат 1000 мг ресвератрол. Каква е истината? Първо, това е екстракт. Активното вещество е малко. Трансформата е още по-малко. Бионаличността е почти нулева. Усвояемостта е под всякаква критика. Сега, в Resvera Matrix има 250 мг, но 100% трансресвератрол, защото някои твърдят така, но всъщност
има неща, които не всички знаете. И продуктът е стабилизиран, защитен, пренесен, активиран заради цялата матрица и комплекс. Тоест, нашите 250 мг работят по-добре от някакви си 1000 мг. Но, един детайл ще ви издам сега, който може да ви подскаже за качеството. Независимо дали ще си купите този или друг, ще ви издам една хитринка. Истинският трансресвератрол е бял, чисто бял. Но за мен остава загадка как много производители предлагат чист ресвератрол, който не е чисто бял. Като казвам, абсолютно бял трябва да е. Много често той е кафеникав. Кафевият значи, че е окислен, не работи. Жълтеникавият също е компромис. Това не е чист ресвератрол, трансресвератрол. Сега, ако отворите една капсула на зехира, трансресвератрол, само че това е матрица, няма да е чисто бяла, но защо? Ще има лек жълт нюанс, но тук сме ползвали чист трансресвератрол, бял на цвят, но тъй като сме вложили допълнително активни съставки, които изброих, затова идва оттам жълто нюансовия заряд, но не защото ресвератролът е компрометиран, а заради останалия състав. Но ако някой ви предложи чист трансресвератрол и той не е бял на цвят, не купувайте. Това е детайл, който производителите знаят, но рядко обясняват. За финал ще ви кажа така, с голямо желание ще го направя. Не правим компромис с формата. Това е приоритет на зехира. Не продаваме някакви илюзии и митове. Не разчитаме на цифри на етикета, те не винаги имат стойност, а усвоемостта търсим. Търсим реалната ефективност. Много често ефтините продукти се купуват, но само веднъж, а работещите създават доверие. Ние в Зехира, приятели, правим точно това – доверие. И с радост ви представих нашия Resvera Matrix. С голямо желание и голяма слабост ми е този продукт. Бъдете здрави, умни и красиви. Чао!